Международният фестивал за куклен и площаден театър Арлекино и Марионета събра в Созопол за пета поредна година артисти от различни европейски държави. От 5 до 10 август Созопол се превръща в естествен декор за това изкуство, а публиката ще може да види на сцената на амфитеатъра спектакли за всички вкусове и възрасти. Добър вечер, уважаеми гости на нашия фестивал Арлекино и Марионета. Международен, нали? Тази година е твърде международен, защото ще имаме не една, не две, а три нови международни театъра. Вече пето издание, юбилейно, на фестивала Арлекино и Марионета. От самото име веднага се разбира, че става дума за куклен и площаден театър. И международен, защото Арлекино е един италиански персонаж от комедия Деларте, а Марионета е куклата. Веднага става ясно, че има спектакли, всякакви забавления, шествия за всички възрастови групи. И най-важното е, че билети няма. Ходът е свободен. Как се роди идеята за този фестивал, кажете? Идеята се роди така не съвсем спонтанно. Аз много отдавна исках да направим такъв фестивал в Созопол. И по време на нашите турнета, на нашия театър Мариета и Марионета, турнетата ни във Франция, които продължават вече 30 години, ние сме гледали и участвали в какви ли не фестивали. И смятам, че това е един начин хората да разберат колко е важен за тях мира, колко е важно да се чувстваме така, да усещаме живота, да се радваме на това, че сме заедно, защото театъра ни осигурява точно това. Един непосредствен контакт. И по-точно площадният театър е още по така да се каже, още по-подходящ за това споделяне в момента. Тъй като на площада всички се намират съвсем близо, просто на една крачка един от друг, но въпреки това театралната магия съществува. И театърът съществува. Всъщност, ренесансовия театър, в това число и комедия Дел Арте, която ние се опитваме да представяме регулярно като жанр на нашия фестивал, се ражда именно на площада. И затова връщането към площада, към площадния театър и това да бъдем всички заедно тук на улицата на, Липсърт, там, където минават всички и изведнъж там да се появи един спектакъл, това е прекрасно. Нали? Това ни обединява, събира, всеки се спира, за да види какво е това. И ако артистите са наистина Дел Арте, което означава майстори, той се спира, минувачът, и остава да, за да стане част от магията, да стане част от преживяването. Спектаклите са изключително интересни и цветни. Участниците тази година са от България, Италия, Австрия и Сърбия. Форумът притежава иноваторски дух, като набляга върху разпространението на някои по-непознати театрални жанрове у нас. Един от акцентите в програмата е спектакълът Близнаците на прочутата френско-италианска трупа Романтика, една от най-добрите театрални формации в света в областта на автентичната комедия Дел Арте. ЮНЕСКО определя този театрален жанр, който своеобразно обединява всички останали комедийни стилове за изключителен пример за европейско културно наследство. Ха-ха-ха!
Интанто, чао, България! Преди всичко, здравейте, България! Здравейте от нас, Театър Романтика, от Университетския театрален център Чезаре Куеста в Урбино. За нас е огромно удоволствие да сме тук отново в България. За втори път ни се случва това. И въпреки голямата трудност от, разбира се, езиковата бариера, която се надяваме да преодолеем и този път. Е un affetto estremo ogni volta. Чао, България! Per me la prima volta qua. Здравейте, аз съм Ерика. Много съм щастлива, че съм тук. Това е първото ми посещение в България. Вчера в София беше дебютът ни. И съм изключително щастлива, наистина, от топлината, която получихме от публиката. Чао, България! Чао, Созопол! Здравейте, Созопол! Здравей, България! Да, както каза и моята колежка Ребека, изключително сме щастливи, че сме тук отново. Вчера беше първото ни представление и освен, че беше наистина голям труд и удоволствие да вкараме български думи в спектакъл, който представихме. Allora, lo spettacolo, la trama dello spettacolo è già spiegata all'inizio. В началото на спектакъла всъщност има на български преразказан сюжета, така че да бъдат запознати зрителите с основните линии на действие, но това, което ние се опитваме да направим, е да включим и български реплики, за да може зрителя да бъде въвлечен в самия спектакъл. Господарю, господарю, аз съм вашия слуга, спацола, господарю Занетто. Той ли говори български? На 30 праве като котките, на 40 праве като конете, сега като кучетата. Bene, in questo spettacolo ci sono due capisaldi del teatro italiano, c'è Plauto. Спектакълът е базиран на текстовете на двама титани в италианската и античната драматургия, Карло Голдони и Плафт, с менехмовците на Плафт и Карло Голдони, двамата близнаци. След дебюта му в Италия, всъщност спектакълът е бил на турне в самата страна и ето ни и тук. In alcuni festival di teatro antico e poi finalmente saremo venuti qui a Sozopol. Сред участниците тази година е професор доктор Александър Илиев, който ще се представи с моноспектакъла пантомима Пиеро. Този спектакъл е игран в повече от 100 държави по света, тъй като пантомимата няма граници. На 5-те континента съм го играл и това е спектакъл на повече от 30 години. Той е от името на театър 199, където го играх повече от 8 сезона. 8 сезона и нещо. Така че това е моето участие. Иначе съм докарал тук една от групите. Това са моите приятели и колеги от Виена. Едната е моя бивша студентка Мариана Демело, а пък нейният партньор, тя е българка, всъщност половин българка, половин италианка. А нейният партньор, който играе в спектакъл, се казва Роман Мария Мюлер. Те играят един спектакъл, който аз поставих с тях по мой сценарий в Виена и той се казва Бегегнунген, което означава срещи. Той е пантомима също и също няма езикова бариера и те също обиколиха много държави с него. Съществуваме от 2 години, съвсем спонтанно. Срещнахме се във Виена, където аз живея от 10 години. Играем пантомима, защото съм завършила пантомима при Александър Илиев в нашата академия Натвис, а той е завършил при Сами Молхо. И съвсем случайно се видяхме във Виена и започнахме да работим заедно. Благодарение на Александър Илиев имаме представлението, което тук ще играем.
казва се Срещи и представлява 10 срещи между мъж и жена. Заповядайте в понеделник от 9:30 вечерта тук на тази сцена в Созопол. Здравейте, аз съм Краси Методиева от театър Ведна и в момента се намираме няколко минути преди откриването на международния фестивал Арлекино и Марионета. Да ни кажете, вие с какво ще се представите и защо избрахте да се включите като участник в този фестивал? Ние сме вече втора година участници в този фестивал, но тази година участваме и с професионалния, и с аматьорския театър към нашата фондация. Утре може да гледате нашето образователно представление «Вълшебната лупа», което е за хигиената и за здравословния начин на живот. А в понеделник на 7 деца и тинейджери ще представят един много магичен спектакъл, спектакъл «Феерия», който ще има и стихове на Пушкин. И много ангели, и крилца, и въобще емоции, които са на ръба на човешките изживявания. Украсата на фестивала тази година е дело на художничката Иванка Пехливанова, която води и детската фестивална школа за изработване на кукли в етнографския музей в Созопол, заедно с младия и колега Светломир Стефанов. Освен художник, той пък е актьор и ще участва в два от спектаклите на атрактивния форум. Поканата получихме от Мариета Ангелова, която също е организатор на фестивала. Много благодаря за възможността ние да дойдем да играем тук. Нашият спектакъл се казва «Приказка за баба Марта» или «Малка пролетна приказка», която е написана и режисирана от професор Катерина Илкова и е продукция на Илкова театър. Спектакълът обхваща легендата за баба Марта. Много сладко, много интересно за децата, изключително вълнуващо за тях да разберат всъщност историята за баба Марта. Обвързани са слънцето, обвързани са един заек, имаме малък и голям сечко. Общо взето историята е предадена по много достъпен начин за деца и децата много се вълнуват, когато ние започнем да играем, защото има много хубава музика. И така, това е общо взето за нашия спектакъл. Казвам се Иванка Пехливанова, художник съм по професия, завършила съм в Национална художествена академия. В момента работя като учител и може би вече от 10 години се занимавам с работа с деца. По покана на Мариета за поредна година участвам в този много хубав фестивал, свързан с изкуство, с театър и съм много щастлива, че имам възможността да работя и тук с деца и да правим такива творчески ателиета, които мисля, че децата много, много, много харесват. Разбрахме, че всъщност зад цялата украса на фестивала и зад интересните елементи зад гърба ви стоите вие. Да, тъй като тук в Созопол, а да кажем и направо в областта около морето, винаги има един такъв много приятен летен бриз, който ме вдъхнови и реших, че защо да не го използваме като идея, с която може да доразвием и да направим такива ни вятърни въртележки, хем да са забавни, а пък и те са един така символ на детството, на щастие, на фестивал. Първи на сцената на фестивала Арлекино и Марионета излязоха нашите сънародници от западните покрайни ни в Сърбия. Аз съм Тони Алексов от културен център Цари Брод, Република Сърбия, организатор в театъра. Театъра се казва Христо Ботев от основаването си 1888 година. Тази година честваме 135 години театър в град Цари Брод. За първи път ли сте в Созопол на фестивала на куклите? За първ път сме в Созопол като театър. Въобще в историята на театър никога не сме ходили. По покана на Мариета дойдохме и на фестивала, който не е точно нашата бранш като фестивал, но имаме честта да открием фестивала и за нас това е едно голямо удоволствие и един голям подстрек за тези хора, които работят усърдно толкова години. И
надявам се, че публиката в Созопол ще оцени нашето присъствие тук. Колко души е трупата и какво ще представите? Трупата са 5 актьори, 2 актриси, 3 актьори. Ще представят оркестър Титаник от Христо Бойчев, режия Стоян Младенович. Режисьора е професионалист, който дълги години работи и като актьор, и като професионален режисьор. Свършил е надпис в София. Работи в Народен театър Лесковац в Сърбия, живее в София. Така че намерихме някаква ниша между Христо Бойчев, български текст. Ние като театър, които актьорите играят и на сръбски, и на български, едните и същи хора играят пиеси на сръбски и на български. Решихме да подготвим за годишнината си първото представление да бъде на български език и решихме, че най-удобно е Христо Бойчев, който в самата пиеса описва хората, които чакат някакви неща да се случат, чакат някакъв влак да дойде, да ги закара на по-добро място. Чакаме и ние в Сърбия да отидем в Европейския съюз. България го дочака, но дали са доволни хората от това нещо. Така че пиесата разказва на много интересни неща и хората могат да си го помислят по най-различни начини, но идеята е това. Петима са на гарата, четирима са на гарата, чакат някакъв влак, нито един влак не спира, хвърлят боклуци по тях и се появява магиосника, който им обещава, че ще ги заведе на по-добро място. Какво се случва след това, ще разбере публиката, но всеки може да си го обмисли на различни идеи, какво чакат тези, където отиват, дали искат да отиват и така. Дай багажа напред, да мислят, че сте пътници. Така, изправени, усмихнати. Значи, влака спира и ние какво правим? Ще спре ли? Примерно казвам, това е репетиция. Значи, влака спира и ние питам какво правим. И да спре, няма да отворят вратите. Поне ще ни хвърлят нещо за ядене. Аз не съм просяк, аз съм железничар. Беше железничар. А сега си просяк. Да, защото не ми плащате наем за гарата. Живеете безплатно. Е, гарата не е твоя? Аз съм работила тук. Работила си. Но сега на тази гара командвам аз. Ти? Да, аз. Аз цял живот съм била началник гара тук. Била си. Но сега на тази гара командвам аз. И така. Влака идва и ние какво правим? Влака спира и ние... Няма да спре. Тихо. Така не може да се работи. Тишина иска. Тишина и концентрация. Значи, влака спира. Вратите се отварят. Ние влизаме, сменяме празните купари с пълни и слизаме. Ще ни бият, дей! Защо прекъсваш репетицията, а? Защо? Не, така не може да се работи отначало. Тото, давай отначало! Вече, отначало! Аз не мога да разберат. Човек! Хора трябва да разберат само едно единствено нещо. Само и само когато чуят думата влак. Е, къде бе? Къде кукнахте? Е, нали? Международният фестивал за куклен и площаден театър Арлекино и Марионета се организира ежегодно от 2019 година в Созопол от театрална къща Мариета и Марионета. Партньори са Община Созопол и International Film Service. Събитието представя професионалното куклено изкуство и площадния театър Комедия дел Арте, пантомимата, клоунадата, буфонадата, театър на движението Сход свободен на всички прояви и на двете сцени в Созопол и в Черноморец.